Седмото издание на фестивала е включило и нови изненади за посетителите. Какви са те? Тази година за първи път подреждаме улиците тематично по зони, т.е. групирането на участници е доста по-улеснено за посетителите, съответно има много повече участници и проектите в творческа зона са направени много от тях специално за фестивала, което е доста ново съдържание, освежаваме връзката с града ни и мисля, че всички се забавляват много повече на локация. Фестивалът започна от улица Иван Денкоглу. Присъстващите имаха възможност да се насладят на изложби, комик-стена и фотостудио на живо. А на какво се надяват организаторите и какво е тяхното послание? София да диша, да подкрепим българското независимо творчество, хендмейд продуктите, които също създадени в България, са изключително качествени. Разбира се, подкрепим активния начин на живот със спортната зона, ненасилието на децата с детската зона и хората в неравностойно положение. Фестивалът продължава следващата неделя на улица Московска.